Здравейте, Ники е тук. Ние ще играем една много интересна игра. Тя се казва... Не помня как се казваше, но е много така малко трудна. Аз я играя за първи път. Съм толкова нов. Аз съм играл понякога, но не съм добър. Така че не ме съдете, аз съм нормален човек. Не мога да атакувам, да играят такива игри. Не съм чак толкова добър. Така трябва малко да изчакаме да се зареди и ще го направя.